Здравейте! Днес ще ви покажа един трик с карти. Нарекал съм го познай числото. По-точно това са инструкциите. Искам преди да започна номера да се извиня за лошото качество, но го правя с веб камерата си. Ето да почва. Почвате така 5, 10, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Да изравня. Ето, например, на първата карта ни е 6, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. До 13 трябва да е всяко стопчинка. Тези валет поп дама са направо 13. Ето 10. Чакай, че да дам малко напред, за да стигна до 9. Ето е 10, 11, 12, 13. Ето 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ето пак 13, 13, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 8, 9, 10, 11, 12, 13. И ни остават две карти, но на вас може да не ви останат. Изравнявам. И казвате на ваш родина или приятел да обърне 3 купчинки с лицето надолу и в това време вие се обръщате. Тъй, че няма никой около мене, аз ще ги обърна сам. Да кажем тази купчинка, тази и тази. И тази. И когато ви е казал, че е готов, вие се обръщате и съберете останалите карти в една купчинка, без тези, които са обърнати, плюс тези, които са ви останали от нареждането. Ето. Ето изравнявам. Ще изравнявам с карта и го питате. Но кое сте искаш да позная на числото на първата карта, например на карта. И ви казвате, с помощта на тези две карти ще познаят тази. И махате точно 10 карти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. И може да се го направите, но ми кажете, тези карти няма да ни трябват. И обръщате от лявата колонка. И ето петица и махате точно 5 карти. 1, 2, 3, 4, 5.
Тук ми е осмица. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. И ви остават толкова карти, колкото е това число. Ето 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 карти ми остават. Значи това е седмица. Много е лесен трик, математически, но трябва да го правите с 52 карти. Това беше от мен за днес. Надявам се да съм ви помогнал.